Срамота е в август месец да ядем такива домати, такива краставици и така нататък. Това е просто някаква гавра с нас, каквато не мога да си опиша какво е. Не за първ път ми се случва, да е на 76 години. Минал съм през много такива перипетии, но сега е уникум. А вие ще си правите ли зимнина? Една бърза туршия си права, само за нея сеща с кола съм някак си. Преди беше най-евтиния пазар, сега вече много са дигнати. А това вас отказва ли ви от по-честото пазаруване? Не, обаче пазаруваме по-малко. На половин килограм, половин домати, половин... И се стараеме по-малко да консумираме, така да се каже. В сравнение с миналогодишните са високи, да. Инфлацията е голяма, причините са много. Според вас дали това ще се промени? Не. Поне за сега не. Сега след новите избори на 2 октомври, дали ще се промени нещо в страната? Не. А правителството последните месеци отпусна така по-значителен ресурс от средства за пенсионерите. Те стигат ли? Не. Никакъв случай. Категорично. Ако не работиме допълнително, никакъв случай не може да се издържиме. А да не говориме за по-старите пенсионери, които са на минималната пенсия. Според вас след новите избори на 2 октомври, дали ще се промени нещо? Не. Вие не сте обнадеждени? Не. Онзи ден по телевизията казаха по 2000 кусор лева трябва на тричленно семейство. Вие младите с малките деца как се оправите? Аз имам две дъщери с две внучета. Не могат да се справят, ако ние не им помагаме. А и ние с нашите пенсии как да им помагаме? Значи трябва да се лишаваш, за да помагаш.